Добре, аз поне не ми се виси пачеха от турмаш от каране. Автоматите са ми Burton Custom EST система. EST означава двуточково захващане на автомата. Защо? Защото меката част е по средата и ти имаш 90% усещане на терена. Много е важно да усещаш терена. Понякога е такава мъгла, че ти разчиташ само на сетивността си. Страповете са адски меки, което е любимия ми стил на каране. Аз много обичам да карам с мека автомат, мека обувка, въобще всичко така. Мисля, че има много по-голяма свобода. Нещо, което е много важно, е ето това допълнение към автомата, което по никакъв начин този кап страп, който ти хваща пръстите, не може да изпусне или някъде да падне. Горният страп е 3D, той е адски удобен, всичко се регулира супер лесно. И въобще смятам, че това е един много добър автомат. Отзад си има всички настройки, за да може като се измориме да промениме градуса на кората и пак да имаме един много добър контрол. Няма какво повече да кажа, препоръчвам. Това е моя избор.